Здравейте! Радвам се, че отново съм част от тази конференция. Поздравявам организаторите, всички приятели от Регионална библиотека в Велико Търново, както и всички участници в този форум. Ще се опитам да бъда кратка и да акцентирам на по-важните детайли в моя доклад. Пандемията COVID-19 вече е обявена за най-тежката ситуация в съвременната история. Институциите на паметта, архиви, библиотеки, музеи, както и образователните и изследователските, вече записват решенията и действията, които ще помогнат на бъдещите поколения да разберат степента на пандемията и нейното въздействие върху обществата. На фона на тази безпрецедентна глобална криза, документалното наследство е важен ресурс за предоставяне на историческа перспектива за това как правителствата, техните граждани и международната общност са се справили с пандемиите в миналото. Няколко държави вече са взели решение за съхраняване на документални официални записи, свързани с пандемията. Това не само подчертава тежестта на настоящата ситуация, но също така подчертава значението на институциите на паметта при осигуряването на документални записи, необходими за разбиране и преодоляване на подобни кризи в бъдеще. ЮНЕСКО е готов да подкрепи всички държави членки, които желаят да запазят официалните документи, свързани с COVID-19, относно опазването и достъпа на документалното наследство, включително и в цифров вид. Четири са ключовите области, които изискват споделена отговорност между държавите, институциите на паметта и гражданите в отговор на COVID-19. Те се основават наред с други, разбира се, на споделените образователни, социални, научни и художествени ценности на документалното наследство. Първо, трябва да се разшири националното и международно сътрудничество в опазването и достъпът на документалното наследство на национално и регионално ниво. Второ, да се увеличат инвестициите в съхраняването и достъпът, като въпрос на намаляване и управляване на риска от бедствия. Повечето институции на паметта разчитат на обществена подкрепа, следователно държавните инвестиции, заедно с инвестициите в частния сектор, ще бъдат жизнено важни за тяхното ефективно функциониране и окончателно оцеляване. Институциите на паметта проявиха огромна устойчивост, като продължиха сред глобалната здравна криза да обслужват обществеността, като направиха достъпни дигитализирани копия и ефективно ангажиране на гражданите в социалните медии. Трето, повече от всякога сега е важно институциите на паметта да станат още по-лесно достъпни за изследователи, политици, медийни специалисти и учени като цяло. Разбирането как лидерите са реагирали на извънредни ситуации в здравеопазването в миналото, могат да информират решенията на политиците днес. Учените използват записи от минали огнища, за да подобрят методите си и да идентифицират най-добрия начин на действие за противодействие на разпространението на заболявания. В по-общ план, оригиналните документи дават представа за социално-економическите, политически и културни аспекти на всяка пандемия и ще поставят в перспектива днешните възприятия за COVID-19. Освен това, чрез институциите на паметта за отдалечен достъп и други хранилища би могло да се помогне на общностите да се свързват помежду си и да предоставят психосоциална помощ чрез документи на споделени култури, езици и творческа изява, както и как се изразява солидарност и допринасят за ускоряване на темповете на дигитализация, тъй като голяма част от работната сила и младите хора в образованието трябва да прибягват до отдалечена работа и училище. Опазването и осигуряването на достъп до такива ценни документи ще даде възможност за осведомяване на обществеността и участие в процедурите за обществено здраве, основани на извлечени исторически уроци. Един призив за споделена отговорност. Хората, създателите на политики, научната общност да се насърчават да оценят полезността на така наречените институции на паметта, като притежатели на паметта на света във всичките му проявления,
включително пандемии и реакция на света към тях. Архивите, библиотеките и музеите винаги са били пазители на надеждна и качествена информация. С увеличена дезинформация около пандемията COVID, те събират, катализират и разпространяват научна информация на базата на факти и ще предоставят критични, сравнителни перспективи. В крайна сметка, чрез усилията си да лекуват и съхраняват документи и книги относно преобладаващите отговорности на COVID-19, те ще формират представенето на тази пандемия за бъдещите поколения. Ето защо е от съществено значение да гарантираме, че съществува пълен документален запис на пандемията, така че да можем да предотвратим друго огнище от този характер или да управляваме по-добре въздействието на подобни глобални събития върху обществото в бъдеще. COVID-19 натовари с огромна тежест институциите и колегите, които трябва да се грижат и управляват културното наследство от всякакъв тип. Но ние вярваме в силата на документалното наследство и неговата способност да помогне на света да стане едно по-добро място. Благодаря ви!